при нас е Пади 123 и Валери 123. Това е втората част. Втора част от клипчето, точно там, където спряхме. И сега ще правя някакви видове стъкла. Да, както казахме в другия епизод. Да, други видове стъкла. Не се пробвам. Ще бъде заточено в мините. Хора, вие как сте днес? Сме добре? Ми да. Пади. Як ден? Ми да. Коти. Що го пна? Това. Хубаво да заслушат тези виклювци. Нищо. Алекс бил. Алекс Амиров. Да. И Стивън. Какво? И Стивън. Какъв Стивън, бе? Да, той днеска не дойде, той е болен. Какъв Стивън, бе? Това е детско, бе, пак. Това е детско. Няма такова дете Стивън. Не, нищо. Той не участва. Това той вече не е приятел. Олекси! Гледай, мога да направя чаша. Това е празно. Това е празно една бутилка. Як, какво ти да такова? Ще отде. И за какво са ни? Не знам. Какво е? И за какво правиш такова с такова? Трябва ти 6 такова. Само за едно. Направи 3 такива. Много тъпо. Остави. Това си мой, не е твой. И последното такова. И то клип няма да е кой знае колко много дълъг. Не знам. Ама как се прави друг вид с такова? Мисля, че така се прави. Да, трябва ти 6 такова, само за 3. Не за такива стъкла. Такива? Не за такива. А за едни други цветове стъкла. Няма. Или такива има, или такива. Едно дам по 16, да, за хубаво стъклата. Това е яко, гледай. Това стъкло е яко. Даваш само 6 и взимаш 16 такива. Добре, купувам си. По 16. Имаш предвид, правиш си. Да. Аз покупувам. Си ги оставя в 6, ако ще правим друга къща, нали? Не си правиш. Аз сурвал ли съм? Да, в мътката. Не си. Да. А как се прави такова за елексир за пиене? Не знам. Не знам, аз всъщност не съм професор. Питай Петю. Това какво е? Лапис, такова, това. Лапис. Е такова. Ама не Не знам знам как. какво е това. Това не трябва от кукъл. От кукъл ще ни трябва. Да, ма е това, не знам какво е. Иска сега се махнем от сервера. И отивам в сервера SpongeBob. Не. И си влезнах в сервера. Ако искаш да влезе в сервера. Ако искаш да влезе. Какво ми чупиш, бе? Откъде чупиш? Аз си създадох това сервер. Какво? Отърва да спа. Не си взех зарядно. Аз не знам, че ти беше къс.
така, както аз мисля, ще се преместваме тук. Но това може да последния клип. Може ли зарядното? Кое е зарядно, Валя? Твоето. Моето е при батко ти. О. Да. Ало. И така. Здрасти, Даниелче. Ти Така. питали ли на лето за... И сега ако спреме. Как беше там? Не да го намеря. О, какао. Няма го, някъде съм го Кауч. завалила болничните, защото беше на куп с тях. Някъде по кабинетите съм го зарязала или няма го, просто го няма. Какао, какао, какао. Какао, какао. Ама това какво ми пречи? Козът има едини, що съм върх, яко. Мам, чест. Яко е, ама. Аз нали се фигурирам в списъците, вече съм ги взела през първи път. Това първо. Второ, нямам СМС. Знаеш. Не, аз нали, защото миналия път и виж, не е възможно, защото и сега си ги преглежда. Нямам СМС. Ами, я да повторим. А на мен ми идваше 2 минути след като се разделяхме с теб. Ще няма кой да знам. Попитах баба. Я знам как да ти А клипчето? Ами, то върви. И чао от мен. И от мен.